Добро утро с първите за деня новини по света у нас. 7, 8 и 12 клас от днес отново се връщат да учат дистанционно, а на тяхно място влизат в училище учениците от 5, 10 и 11 клас. Децата до 4 клас остават в класните стаи, в малките населени места, в които има само по една паралелка от всеки клас. Всички класове са присъствено на училище от началото на тази седмица. Иначе 1246 са новите случаи на коронавирус у нас. При направени 11545 теста положителни са близо 11% от пробите. В болница са 3613 души, 296 от тях са в интензивни отделения. Оздравелите са 564 души, а починали са 41. 24107 души са получили две дози от ваксината срещу коронавируса. През последното денонощие са вакцинирани 4582 души. В Чехия болниците отново са препълнени заради скок на заразените. Почти 80% от новите случаи са с британския вариант на COVID-19. Заради недостиг на болнични легла вече се налага пациентите да бъдат транспортирани в други селища. Властите признаха, че действащите мерки не са ефективни. Ако разпространението на вируса не бъде овладяно след 3 седмици, ще има пик. Чехия е сред най-тежко засегнатите от коронавируса държави в Европа. Хакерски скандал с лични данни разтърси Литва. Информацията изтекла чрез система за споделени автомобили. Откраднати са данните на повече 110 000 души. Сред потърпевшите са кметът на Вилнюс и министри. Хакерите разпространиха ЕГН-та, пароли, адреси и телефонни номера на клиентите. Твърдят, че личните данни са били много слабо защитени. Компанията вероятно ще бъде глобена с 20 милиона евро. И за някои ограничения по пътищата на страната, за които предупреждават от АПИ. Заради ремонти днес от 16 часа частично ще се отбива движението по магистрала Тракия при 45-я и 38-я км в посока София. Във връзка с авариен ремонт на осветлението, пътен тунел Правешки Ханове на автомагистрала Хемус, частично ще се отбива движението в лявата тръба посока София. От 9 часа и 30 минути до 16 часа и 30 минути движението ще се извършва в активната лента. А какво време ни очаква днес? Температурите тази сутрин ще са от минус 4 до 1 градус. През деня ще има променлива облачност над източната половина от страната, по-често значителна. И на места там, включително и по морския бряг, ще превали дъжд и сняг. Вятърът в цялата страна ще е умерен. След обед температурите ще са между 5 и 10 градуса. Над планините облачността ще е значителна, може да превали сняг. Ще духа умерен, досилен вятър от север-северозапад. До утре сутринта на отделни места в Централна и Югоизточна България все още ще превалява. През деня след временно намаление на облачността отново тя ще се увеличи в низините на Южна България. Ще бъде и мъгливо. В събота още ще се затопли, ще има и повече слънчеви часове. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение –